Здравейте, приятели! И малък апдейт, отдавна сме се включвали. Апартамент А19. Доста сме напреднали в изграждането. Вече имаме така позаформени. Само да напомня, това е апартамент около 200 квадрата, който разделяме на 5 жилища, 2 маломерни двустайни и 3 едностайни апартамента. Започваме в ляво. Това е единия двустаен, това е другия двустаен. Вече имаме врата оформена. Влизаме. Банята, пералната ще бъде тук. Тази баня вече се използва. Тоалетната, по-скоро. Тук имаме врата. Това е всекидневната. Това ни е ватата, която слагаме в преградните стени. След малко ще разкажа и за преградните стени. Вече имаме една оформена всекидневна, в която ще бъде тук кухнята, а тук ще бъде хладилника. На тази стена ще има ламинат, там ще бъде телевизора. Тук влизаме спалнята. Те са с обща тераса с всекидневната. Там ще бъде вградения гардероб. Спалничка така се оформи доста добре. Тук ще има телевизор, а тук ще бъде спалнята, мястото на ватата. Това е другия двустаен. Банята му се пада от дясната страна. Комуникацията вече е почти готова. Това му е всекидневната, малката всекидневна. Тук на тази стена ще има ламинат с телевизор. Всички стени, които са с ламинат, ги правим с телевизор. Това ще бъде ъглов диван. А това е терасата, която направихме на спалня, която вече има така завършен вид. Някъде. Утре, понеделник, продължаваме. Тук ще наредим от ватата на тази стена и затваряме с картон. Много хубава гледка към целия град. Там ще бъде вградения гардероб, пистолета. Ще го използваме да вградим гардероба вътре. Там ще бъде телевизора. Спалнята се получи доста добре. Около 13-14 квадрата. Тук се връщаме по коридорчето и вече идваме към едностайните. Това е един едностаен, това е другия едностаен. Те се оформиха около по 20 квадрата. Там на тази стена ще има ламинат с телевизор. Кухнята остава вградена. Тук това е разстояние, което е между колоната и стената, е точно 60 см. Там ще използваме да вградим кухнята, за да не навлиза вътре в помещението. Тук ще бъдат масата с столовете. Тук горе сме предвидили точно разстояние за климатика, отдолу ще бъде гардероба. А това му е банята, самостоятелната. Вече тя е оформена. Това е вратата към другото коридорчето. Ето може да видите преградната стена, която не сме затворили напълно. Какво щях да кажа за нея? Първо да покажа, това е банята му. Като влезете в вратата отдясно, това банята му остава от дясната страна. А това е банята на третото едностайно, която тук ще има преградна стена и няма да се вижда. Та е за преградната стена. Това е каменна вата, която е с 150 кг товарен кубик. Изключително голяма плътност. От едната страна имаш двоен гипсокартон и това е специалната акустична мембрана, която е 2 мм, но в същото време има изолационни свойства до 60 дБ. Тя се полага след първия слой гипсокартон, полага се
тази акустична мембрана и се полага втория слой гипсокартон. И шумоизолацията става уникална. Ето така се правят преградни стени, когато искате да го направите за хората. И да е наистина хората, които живеят тук и пребивават, да е добре за тях. Какво става с това ателиенце? Влизаме. Кухнята започва от тук. Продължава. Тази врата няма да има, тя ще бъде затворена. Другото остава самостоятелно. Тук това ще бъде стената с телевизора. Снова спалната ще бъде там, а тук на скосената специално маса, която е за скосяване сме измислили, която ще бъде много добре. Ще се получи и няма да взема място и така ще се ошири доста. Третото е едностайно. То ще бъде с огледална кухня на това, което е там, която ще започва от тук и ще завършва с косен гардероб. Тази стена, това ще остане малко по-голямо, дори ако става по 20 квадрата, това остава около 25 квадрата, защото тази стена ще е изместим с около 1,5 м навън до тази козирка. Просто ще я съборим, ще използваме същите прозорци, същия пистолет, ще я изместим навънка. Има това място. Ето. Ще останат само две плочки и тераса. Това ателие, понеже апартамента са два апартамента в едно, това е самостоятелен вход за него и то ще остане 100% самостоятелно с входна врата от друго място, а тази врата ще се затвори. Това е неговата самостоятелна баня. Тази седмица предстои да преместим стената и с прекарването на ел и ВК комуникация приключваме. Затваряме сряда стените и вече се отваря прозорец за шпакловка жиите да влизат да работят. Това е апдейта, който така доста сме напреднали, продължаваме. Даже днес си има момчета, които изграждат инсталацията. Държа ви в течение. Това е за сега. До скоро.